Днес ще говорим кое е по-добро, дали мангата е по-добра или анимето е по-добро, защото да знам, що не. Започна с мангата, защото не знам защо не. Мангата, както много добре знаете, е физическа книга. Дам ви пример с Chainsaw Man 5, като не знам, защото се намери за 5 ля. Е физическа книга, която като отворите, мога да отворя с една ръка, може да се четете и така, само че се чете на обратно, не е нормална книга, защото в Япония са изпете растени всички. Така си купите веднъж книгата, тя остава за вас. Няма изведнъж, както ми прочитате, и след 2 месеца да дойдат пичове с черен Мерцедес и да ви я вземат. Няма да стане. Купувате веднъж, може да я четете още 500 пъти. Може да четете утре, може да четете в не знам в ко, може да четете когато искате. Купите ли я веднъж, ако не е праводетелски ден и вашия малък братовчет не е направен с търма след това, тя остава за вас. Няма да се променят нещата изведнъж е така от нищото. А това е хубавото, че тя остава за вас. Веднъж вземете ли, това е. Другия плюс, който е много важен, особено за моето по принцип любимо аниме, което е Наруто, както най-вероятно сте видели, е, че няма филъри. Yes! Най-сетне! Няма да трябва да търся в филър лист, там как се каже сайта, кое е филър, кое е кенън, кое е на майка си от гробищата. Yes! Просто четеш. Не трябва да се замисляш, ама това част е от историята. Трябва ли да го скипна? Ще ми трябва ли? Ама не, 500 човека казват, че това е кенън, това е... Каквото четеш е истина, брат. Писал е кенън, няма изведнъж от нищото, четеш, не, това не е част. Не, част от историята, брат, няма да се промени. Което е наистина много хубаво. Добре, че няма филъри в мангата, защото Наруто щеш да е, не знам, брат, 150 волюма е бахо майката. Обаче трябва да кажем шибаните минуси, защото всичко има минуси. Един от най-големите проблеми за хората, които примерно нямат много място или имат по-малка стая, в случая имам доста голяма стая, затова както виждате съм си шибнал камерата, така, защото така има светлина. Ако нямате много място, мангата заема място. Литерално е това, тя заема място поради причината, че са просто книги, брат. В смисъл, да, ето тази, нали, тя е една. В случая, колко дебела, брат. Това са 2 санта. Една, в началото е добре. После стават, брат, ако е някаква по-дълга поредица, примерно One Piece е 100 нещо там, хиляди милиарда. Примерно Наруто и такива подобни, те са доста по-дълги, ако си ги събирате. И като станат така. И малко трудно се събират, защото примерно не ви стига един цял раф, за да ги стипете всичките и вие се чудите какво се случва. И ако нямате място и средства да си купите рафтове, както някои хора камо ли трудно си купуват манга, камо ли си купуват рафтове, за да си слагат чибаните книги, брат, става много трудно. Това е един от минусите. Другия минус, който вече го казах всъщност, да искам, е, че това коства финанси, средства, по-голямо пари. Не всеки има пари, брат. Всъщност никой няма пари, брат. Кой от вас? Вие нямате пари, брат, да купите загузка. Какво говорите? Всеки би искал да има, нали, манга, но малко е трудно. Тук казах тази, която имам, която за 500 път показвам, защото не знам, защото ми се вадат останалите и тази просто една яка. Пак, че не съм я чил, няма да я чета за сега. Е само 5 кинта. Не фокусира сега 15 минути. Беше 5 кинта поради не знам каква причина, защото там някакви книги са с нарушение, нормална такава, сега на Chainsaw Man не съм сигурен колко са, но един том или волюм, или там как това води, е горе-долу 20 лева, брат. Те не са 3, брат, те не са 3 книги. Нали се сещате? Наруто е 70 и нещо, брат. 70 ги сметни, по 20, колко е? 1400 лева, нали, горе-долу. Има 1400 лева, брат. Колата на баща ви струва толкова, ако лафите. Както и да я преминаваме вече към аниметата, защото много се разговорихме. Най-големия плюс, или всъщност те са няколко ама написата, един от тях е, че анимето е безплатно. Та някой ще каже, ще купувам Netflix. Всички сме най-големите пирати в България. Лъжите като цигани. Признайте си, че сте гледали анимето от всякакви сайтове, брат. Дали ще е аниме портал, дали ще е от VBOX, което го затвориха, дали ще е от PlayTube, защото аз там ги гледам примерно. Дали ще е от High Anime, там как се каже, ето е с английския добавящ.
Дали ще от Зоро аниме, мисля, че имаше едно. Ако не са го променили, защото ги банват постоянно. Всички сме пирати, ни са прети на интересни. Големия плюс, че е безплатно, нали, за повечето от нас, които не се превръщат в пълни педраси и говорят глупости. И другия голям плюс е, че то е анимирано. Да, нали, мангата е яка. Ето, нали, мангата е яка. Ти виждаш, нали, някакви неща. Обаче ти четеш, брат. Аз къде знам този пич как говори? Вижте го, брат. Чакай, как? Вижте го, брат. Вижте го, ето тук. Как да го знам как говори, брат? Той мога да говори като федер, аз мога да говори като най-големия мъж на света. Аз как да знам как говори? Там си има voice line. Ти, дали, ако си гледал, примерно, един епизод, ще може да си ги четеш с техните гласове, си ги представяш мозъка си, ако имаш повече от демолъчни клетки. Изглежда по-яко, брат. Мога да видиш битките как изглеждат, нали? Той му чупат ръката, виждаш, той получава болка. Ти се замисляш, ама тук как, брат? Те не могат да предоставят в книгата всяка една сцена, защото книжката лете и така, ще стане и така, брат. То няма как да стане. И хората си нямат друга работа по цял ден да ти правят някакви шибани, брат, сценки, смисъл. Да. Минусът на анимето, което обаче мангата притежава, и те всъщност нещата горе-долу при мангата и анимето просто са едното го има, другото няма, ама се тая, е, че анимето не го притежаваш. Това всъщност се отнася за доста други неща, като примерно телевизията, която гледате, но това няма смисъл да го коментирам, защото този канал не е свързан за глупости. Анимето не го притежавате, защото какво имам предвид? Днес гледате епизода на Наруто, утре го тират от всякъде. И какво правите, брат? Откъде ще го гледате? Няма откъде, брат. Ви няма откъде да го гледате. Ако го изтират от всякъде, както го бяха изтрили в V-бокса, ви няма къде го гледате, брат. То няма откъде. То никъде не бяха качени. И зато и си чуеш, брат, какво ще е, брат? Къде се епизодите? Брат, трябва да само убиеш малко след това. Така че вие не притежавате нищо, брат, докато просто и си го купите напълно. Това е единствения начин, примерно, не знам, си изтеглите епизодите от Замунда и си ги запазите на компютъра и да се молите да не ви кракнат компютъра с 8525 вируса на него след това. Другото минусче на анимето е, че не всяко аниме, не всяка манга става на аниме. Повечето пъти, когато е добро или хората имат бюджет, го правят на аниме, за да могат хората да го гледат, за да могат да стана по-бързо, защото никой не иска да дава пари за книжа. Но някой път не се случва. Това е. Мисля, случва се най-вероятно рядко, обаче да. Да, някой ще каже, аз искам мостко чета от компютъра. И другия плюс на мангата е, да, е това, защото ако си го четете от компа, вие пак не го притежавате, утре спират сайта, брат, дете четете и ми ядете кура. То го имате, както казах, си го имате, това е. Да, надявам се клипа да ви е харесал. Това беше, нали, първият шибан клип, който реших да запиша, защото що не, да. Мога да пишете долу в коментарите 3528 милиарда идеи за видеа, защото да. Ако се чуете от какво аниме се интересувам се от абсолютно почти всичко. Пълно се шегувам. Главно любимото ми аниме наистина е Наруто, защото не знам, много ми харесва. Като започна да гледам анимета, не знае какво друго има и викам, ще пусна това. И да, гледам го около 5 пъти, защото спирах на 18 пъти, защото не знаех, че има филари.